Скандално видео с антибългарски призиви изтече в социалните мрежи. На кадрите се вижда охранител във Врачанското средно училище Никола Войводов, който е излъчвал наживо в македонски групи, докато е на работа. Снимал е ученици и ги е призовавал да скандират «Да живее Македония». Когато една от децата му отговаря «Да живее България», мъжът се заканил с думите, цитирам, «Ще те пребия». Снимал е и учители без тяхното знание, като им е задавал въпроси от историята. Мъжът е задържан. Има опит за въвличане на малолетни скандиране на някакви идеологически лозунги, което е абсолютно неприемливо за всяко българско училище. Виждайки тежестта и обстоятелствата на този инцидент, смятам, че освобождаването от работа няма